Казвам се. Тук вие елате, дето с звездичката, звездичките, елате тук с снежинката. Вие сте тук. Слез долу, де там срез. Хайде пак, точно. Я вижте. Как е прибере? Спас. Как е грейнала зелената ръка? Как е грейнала зелената ръка? Една звездичка. Една звездичка позлатена. Иван, потрепва. Горе. Върха. Високо. Да. Край не. Пене. Ще се весели. Високо. Високо още весели. Силвия. И хорце ще завъртим. Айде, кажи, край нея ще се веселим и хорце ще завъртим. Почне. Край нея. Силове. И хорце, Божидар казва, край нея ще се веселим. Айде. И бъди кръчето. И хорце ще завъртим. Върчето Митко къде? Де е Митко? Чуела тук бе, виж как. И ти излизаш и показваш. И кой показваш. Вижте те следи. Високо. Водя там към близките ли. Вижте, те седи, водят там. Покажи към близките ли. Зад храста кой се ляга. Зад храста кой заляга? Дръжте го! Да не избяга! Валю! Крадец! Излез напред. Викай там. Крадец! Подарък няма да получиш. Крадец, подарък няма да получиш. Ако днеска ти не се получиш. Ако днеска ти не се получиш. Вълчо трябва да влиза вече. Айде, Вълчо. Подарък ще получа в Коледната нощ. Подарък ще получа в Коледната нощ. Защото няма случай да бъда лош. Защото няма случай да бъда много лош. Признавам, Признавам, че опитах от скрития сладкиш. че опитах от скрития сладкиш. Но на ягодова пита може ли да... Нима ще устоиш? На ягодата пита, нима ще стоиш. Всички. Но дядо Коледа чувала, ще мине край те хранзи. Сладкиша си взял изцяло и чухме, че ти е съдри. Хайде пак. Но дядо Коледа чувала, ще мине покрай те хранзи. Сладкиша си взял и чухме, че ти е съдри. Ох, лошо ми се пише. Лошо ми се пише. Но си представям как подаръкът сладкише Как подаръкът сладкиш и пак. Далече снеговете. Дано не е разбрал. Нали сега заете с пълния чувал. Нали сега е заете с пълния чувал. Вили, джуджетата ще... Днес пред него. Джуджетата ще му подшушнат. Изведете ръчички, де. Че непослушен бил си ти. Непослушен бил си ти. Моля там, тишина. Но с усмивка добродушна. Добродушна. Той ще ти прости. Сега всички клякат на място. Бързо разказвачка, де. Всички клякат долу и замръзват. Тишина. Разказвач. То си ми вълшебен. Никой не видя как прелестна шейна. Приказна шейна. Над гората прилетя. И по телка. Знак и тярък. За всеки имаше подарък. И сега всички скачате. Ставате. Телката. И служинките. Казва. Зърнта първа, Жана, зърнта велка, шарена забранка. Заешко, Йоан, заешко, гъбка сладка.
Харесват ти да Йоанна, си кажи джинсите. високо. Тежко, дъвка, сладка. Гъбка. Иляна, или който беше там. За доктор Газ, слушалки Доктор Газ, слушалки. и морковчета за зайчетата малки. Морковчета, зайчетата малки. Катрин, за Мечо, топлича. Вече топлича кълбак. За Зайо шал, да не боли. Ваня, за За захарно захарно петне на плече. на външно плече. Не го бялки кошки, Мари. Той влиза и казва, а за децата в коледната нощ, градски пълен кош. И всички пеете. Вятърът навън, май съм закъснял, рече си Дукас, из голямата шина литна той към нас. Ей, зан, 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 зан. Коледа, коледа, вечер е дошла. Ей, зан, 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 зан. Коледа, коледа, вечер е дошла. И ще кажем на госпожата тези песни да ги научите. Сега, искам за утре да си знаете думички. В частта на класа ще правим репетиции. Айде, сега може да си... Сега с маските. Маските са за тези да се ги вземат, които трябва да ги ремонтират. А които няма да ги ремонтират, да ги оставят в шкафа в нашата стая. Тръгвай. И това ще ми снима. Това не, виж, господине, най-малкият човек. Ей, айде стига бе, какво ще станеш? Как футболист ще носиш без салами? Ангеле, не дава да си даваш салама. Сега бил ти изпадни салама. Няма да изпадне. Някоя ронелка да Като за светой. Реално малко ще покажа. Валева, не беше ли говориш? Айде, какво беше важният разговор с майка ти? Беше какво каза? Те са му купили телефон. Посред час си бе още. Кой е оператор? Тя. Ти го ли? Защото аз не видях. Тя не каза. Сега. Защото ние когато ходихме ми да си нямаше много. Че някой дошъл откъде, това вика, при нас А тук 39. А тук 39.
Госпожо, той ми се Какво правиш, бе, Валя? Чакай да го може, да. Сега ще стане да не попали, бе. Да няма от тук, от обратно да стане. Аз ще го запитам, че не ми се знам кучка. Какво писаш? О, аз започвам сега. Гиткетем снимам. Аз нарисувам слънце. Много откачени бе. Но да, бе, да, се пресипе това. Простата не съм много. За мен нещо не го направи. Ще можеш да ударя. Долни думи и приказки. Може. Де, чудато, бе, аз бях чула така да ти излева. Ти си много умен. Те думи има ли? Звук има ли? Да. Значи аз съм се записала добре. Те прости, ти ли просто ще ставаш? От големите на центъра. Надявам Ковачев е колко умен и той. Без много викане. Георги? Сава Раковски. Ох, идете ми ще оценим. Чакай, че не снимам. Маска скъде, защо не снимам? Става, не съм снимала. Така тяма. Честно, нещо не е наред. Аз още живея.